Почти четвърт час измина след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV. Можете да ни гледате в телевизионния ефир, ако това ви е подходящия вариант за тази сутрин. Можете и да ни слушате в радиоефира, ако сте тръгнали на път към работа. Надявам се денят ви да не бъде наситен с нерви, да нямате инфарктни ситуации с хора от Центъра за градска мобилност. Една такава ситуация показахме малко по-рано. Ще я видим отново. С звук и картина, която върши работа и по радиото, да си представите какво се случва. Виждаме разбеснял се гражданин, който е недоволен от това, че само заради 2 минути и половина отвъд правилата изтеклото му време за паркиране в синя или зелена зона е бил с поставена скоба на колата. Още по този казус сега от Емил Митев, той е на мястото, между другото, където се случва целият този екшен, преследване, тичане и спринтова дисциплина. Емо, разкажи ни какво се е случило и често ли наблюдаваме подобни гледки по софийските улици. Ами, зати често, защото аз поне за последните 10 месеца, това ми е втори или трети случай, който отразяваме, свързан с агресия спрямо служителите на Центъра за градска мобилност. Ние се намираме близо до една от пресечките на улица Петко Каравелов, където е станало това нещо в квартал Иван Вазов. Точно тук се е намирал автомобила, който е бил паркиран. По всичко личи, че въпросният човек просто или не е знал, че трябва да заплати с СМС или по някакъв друг начин престоя си тук на това място, или просто не го е направил, за да мине, както се казва, метър на жаргон. Натам се отправил всъщност и служителят, който бяга от него. За щастие е успял да избяга в крайна сметка, защото не се знае какво пък можеше да се случи, ако го настигне. Не дай си Боже. Румяна Милова от Центъра за градска мобилност е при нас с още по случая. Здравейте. Здравейте. Пореден епизод, пореден случай на агресия срещу ваши служители. Пореден случай на агресия, и то недопустима агресия, както всички са видяли на клипа. Там има и дете, пред което се разиграва цялата тази случка. Може би той е било пътник в този автомобил, т.е. автомобила, който е бил задържан с скоба. Задържан е, защото не е имало плащане, нито с СМС, нито с талон. Сега, може би, тъй като видяхме, че автомобила е не е с софийска регистрация, може би гражданина не е бил запознат с правилата за паркиране в София, но това не го оправдава по никакъв начин за агресията, която проявява. Точно така, по никакъв начин не го оправдава, че не е заплатил, пък и за тази агресия, която видяхме. Всъщност, вашия служител успява да избяга в крайна сметка. Успяхте ли да говорите с тях? Да, говорихме. Те са дългогодишни наши служители, така че знаят как да се пазят. Всяка сутрин на инструктажите пак се говори, нали, да се пазят, когато има агресивни граждани. Веднага са, един от тях веднага е уведомил прекия си ръководител, повикане екип на общинска полиция, който е дошъл на съдействие. Най-странното е, че нарушителят е заплатил за освобождаване от скоби, след това е проявил агресия, което се случва за първи път. Какво се случва след края на клипа, когато се връща човека при другия ваш служител? Проявил ли агресия към него? Не, нямаме данни за това да е проявил агресия. Бих искала да използвам случая да се обърна най-вече към гражданите, които ще бъдат гости на София, преди да тръгнат да се запознаят с правилата за паркиране. Те са качени в сайта на Центъра за градска мобилност. Най-важното, което трябва да се знае от всички ползващи зоната, че тя е за самотаксуване и се предплаща. Тоест, когато паркира водача автомобила, трябва да остане в него, докато не осигури плащането. Било то с СМС, било то с талон. Имаме и 2 приложения, за които могат да се запознаят с възможностите да ги ползват в сайта. Пак има начини. В крайна сметка, доколкото разбирам аз от клипчето, въпросният човек е издразнен от това нещо, че са закъснели вашите служители. За колко време са реагирали, за да му свалят скобата? Вижте сега, по наредба, 1 час е времето, което много рядко се случва толкова да се забави, но случва се, когато има ето такива случаи, които забавят работата на нашите служители, и следващият гражданин, който е заявил да бъде освободен от скоба, също чака.
Така че първо не знам как този гражданин е измерил това време от 2 минути и половина, тъй като технологичното време за поставяне на скобата е повече от 2 минути и половина. Може да се предположи, че е бил съвсем наблизо и даже не бих искала да го упреквам без да съм сигурна, но много са чести случаите, в които граждани седят някъде наблизо и дебнат, даже заплащат преди да, като видят нашия екип. В случая няма и заплащане, дори няма опит да заплати. За това по-скоро сме склонни да смятаме, че той не е бил запознат с правилата ни, но пак казвам, това не оправдава неговата агресия. Да се обърнем към тези хора, които са малко по-агресивни към вашите служители. Все пак и те са хора и изпълняват служебните задължения. Все пак. Така, да, бих им се обърнала с тях така най-добри чувства да спазват правилата. Нашите служители са контролен орган и те спазват правилата. А за всички най-добре е да се спазват правилата в града, за да има ред. Най-важното е да има ред. Благодаря много за това участие при нас. Както разбрахте, след случая се взела и полицията. В крайна сметка до сблъсък и ръкопашна схватка не се е стигнало, защото така са инструктирани служителите от Центъра за градска мобилност. Полицията е дошла и е констатирала случая. Какво ще стане тук нататък, ще видим. Но при всички положения не трябва по този начин да се решават проблеми, свързани с агресия. Защото това се случи и пред дете, което пък също не е добре. Това тук. Благодаря ти. Даваме лош.